Ще се срещнат в момента двата отбора. Нолан не шейтва, много добре. Идва и FN. Да видим демиджа дали ще е там. Убиват веднага Батрайдера. Илидан няма от в момента, защото фармише тези индженти. В момента дабл кил за спектрито. Соло в момента оцелява. Ойзва на флай. Трипл кил за FN. И да видим тук ще успеят ли да вземат още някой. Гоба ако става на много малко. Джук от пъка ще оставят май Илидан да пробва да се телепортира. И тики ултра кил за спектрито в 12-та минута. FN е гнусно богат в момента. Искам да видя, това е 1100 голд за това реално на много малко рейндж не успя да оцели. И тук обаче General може да дръпне Паша ако реши. Дава демидж за него, фаща Паша, да видим сега дали ще успеят, обаче много добър стън. Тук Денди може би ще бъде бърснат още в началото на тая битка, обаче Артстайл какъв улт пуска от олграунда, ще бъде слапнат най-накрая за да спрат улта. Какъв стън сега на двама човека отново от Артстайл. Ще убият тук Фобос, може би Фобос е на супер малко, няма да умре все още. Дитяра, дабл кил, трипл кил може би за него, убиват ти Фобос. Пак ли трикшот имаше от Синейко? Да, пусна го на Венджа в другия край, просто видях как фръкна шурикена към него, литерали 360 no scope. Може би ще се опита да хванат Денди, може да успеят. Стън и Денди дори си дропна Вейла, Денди ще изгуби Вейла, Денди се изгуби Вейла май на земята или успя да го вземе, не успя. Не, загуби Денди загуби цял Вейл. За дето да се напълни един път с много кофти тук за Вега. Да видим сега дали ще успеят да направят нещо. Клинкса и Моката Клинкса в момента трябва да връща, а той има типи окей. Сега може би ще форснат, ще опитат по-точно да форснат тир 4-ки, трябва тук Нолан да се купи. Обаче крипите идват в момента за тир 4-ките на спирите, мисля че на това се надява в момента Нолан, за да не се купи, обаче не мисля, че има някакъв шанс. Вземат тук една илюзия соло, трябва да внимават ако издадат, той е стън. Не. Да, трябва байбек просто от Нолан, няма как. Соло в момента трябва да оцелее, няма да успее. Байбек веднага и Нолан в момента ще го форсна да се използва БКБ-то. Обаче Илидан ще бъде изтрит, Гобак ще бъде изтрит, Айсберг в момента е в доста кофти позиция, БКБ-то му свършва и ще има глимс. Не, след малко ще има глимс, 3 секунди, 2 секунди, 1 секунда до глимс. Няма нужда дори, да, ще умре просто инстант от соло. И той файт беше отлично за подбора на Вега, реално мисля, че могат да пушнат в момента мивите идват. О, Мак тук с ластото го завежда на другата посока, хващат тук Нолан и Сьома, обаче дали ще има фоллъп. Трябва да внимават, Сьома има все пак ултимейт все още, идва от герото, който няма да оцели никой и Нолан се скри. Обаче в момента ще изтрият останалата част, хващат Айсберг, а в момента май няма БКБ. Няма БКБ за Илидан! Илидан тук ще умре от Нолан и от FN напълно сам. И не губят никой Вега, в смисъл никой важен, само един дисруптор.